Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Тази вечер започва първият от серия предизборни дебати, които можете да гледате по време на кампанията в Референдум. Тези издания на предаването ни се провеждат по правила, описани в споразумение от Българската национална телевизия и одобрени от участниците в изборите и от Централната избирателна комисия. В днешния дебат ще видите представители на политически формации, които не са били част от състава на последното Народно събрание, но присъстват с различни проценти на подкрепа в прогнозните данни на две социологически агенции, чието изследвания взимаме за критерии за участие. Тези дебати в референдум са безплатни и всички участници имат равно време, за да изложат своите идеи. Сега ще ви ги представя според жребия за участие на регистрираните партии в клипове и други форми на предизборната кампания. Добър вечер на доктор Емил Стоименов, кандидат на политическа партия АБВ, водач на листата в 27-ми МИР Стара Загора. Господин Стоименов е лекар. Здравейте! Здравейте! Добър вечер на Станчо Ставрев, кандидат на коалиция от партии Изправи се мутри вън, водач на листата на коалицията в 31-ви МИР Ямбул. Професионалният му опит в последните години е в местната власт. Здравейте. Здравейте! Добър вечер и на Владислав Панев, кандидат на коалиция от партии Демократична България Обединение, водач на листата в 24-ти МИР София и 30-ти МИР Шумен, съпредседател на Зеленото движение, финансист и икономист. Добър вечер и на Цончо Ганев, кандидат на политическа партия Възраждане, водач на листата в 1-ви МИР Благоевград и в 2-ри МИР Бургас, в момента член на Общински съвет. Благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Виктор Сарафимов също е тук, кандидат на политическа партия Републиканци за България, водач на листата на 2-ри МИР Бургас, юрист. Добър вечер и на вас. Само за протокола и за нашите зрители да кажа, че Има такъв народ не заявиха желание да участват в нашето предаване. И още нещо, което е важно, жестовия превод в ефира на референдум тази вечер ще осигурят Бонка Саздова и Камелия Ангелова, за което им благодарим. Сега е време да започваме. Господа, безспорно, темата, която най-много ни вълнува отново, е темата за разпространението на ковида. Просто защото ние мислехме, че по някакъв начин с старта на вакцинирането, с въвеждането на мерки, ние се отдалечаваме от тази тема, но изглежда, че не е така. За това да ви попитам, доктор Стоименов, първо вас, след това всички останали, ще ви моля за кратък отговор. На какви мерки срещу разпространението на COVID сте привърженици? На по-пълно затваряне за кратък период или на по-либерални мерки, но за по-дълъг период от време? Заповядайте. Мерките, които са необходими, е необходимо да бъдат изказвани правилно, без страх, без да се всява паника в населението. Това, което ни доведе паниката в края на миналата година, всъщност бяха огромен брой смъртни случаи, не от COVID-19. Статистиката, тъй като е много важно, нека да ви я покажа, сочи. През 2020 година имаме 18 000 души, близо повече, починали са в сравнение с 2019 година. Това е в червено. В зелено виждате хората, които са починали не от COVID-19, а от всякакви други заболявания. Това са близо 10 000 души повече. Тези 10 000 души повече вероятно са починали от това, че ги е страх да отидат на лекар. Данните са на Националния статистически институт и на Министерство на здравеопазване. Добре, но това в момента с какво ни помага? Ние виждаме почти 3 000 случая само днес. Ние виждаме, но това, което аз искам да кажа, е, че хората не трябва да изпадат в паника. Здравната система вече е адекватно подготвена. Хората, лекарите знаят как да лекуват COVID-19. Няма нужда от страх. Тоест, има ли нужда от по-строг локдаун, от затваряне? Има ли нужда, с едно изречение? Към момента аз не виждам такава нужда, тъй като здравната система е стабилна. Господин Ставрев. Моето впечатление е, че държавата не се справя адекватно с управлението на кризата. Това, което беше подчертано, е факт. Ние стигнахме едни нива на смъртност, които не сме стигали дори във времето на следвоенна България. По времето на Първата световна война имаме 37 на 1000 починали.
през месеците ноември и декември при 35 в следвоенно време. И трябва да ви кажа, че това може би ще бъде след време факт в учебниците по история. И най-вероятно това не е заради несправянето на медиците и на хората, които работят на първа линия в тази тежка ситуация, а чисто административен проблем и лошо управление на кризата. Аз имам лични впечатления от това как едни мерки хаотично биват поставени и как не биват изпълнявани съответно. Ако в момента вие и вашата политическа сила може да вземете решение, бихте затворили или бихте оставили мерките малко по-либерални? Бихме сложили ясни правила с либерален режим на управление на кризата, който да позволява по-свободно развитие на економиката. Бих казал, че COVID-кризата се управлява изключително неефективно от правителството. Това е големия проблем. Виждаме, че заведения се затварят, когато случаите намаляват, сега случаите се увеличават и всичко бива отворено. Когато една криза се управлява неефективно, това е проблем за цялата система. Здравната система е проблемна още от преди COVID-кризата. Да не забравяме, че ние имаме изключително голям дефицит на медицински сестри, на друг медицински персонал. Хората бягат в Западна Европа заради по-добри условия, заради по-добро заплащане. В момента ние имаме силен дефицит на кадри. И не само на легла и на апаратура. Това е големия проблем в България. Това, че обществените системи не се дофинансират, корупцията е огромен проблем и съответно и здравеопазване и образование стават от тия неща. Господин Ганев? Преди да отговоря на вашия въпрос, бих искал да припомня един исторически факт, който е изключително тежък за България. Преди 36 години в България се извършва терористичен акт от турски агенти, които са с български паспорти. В резултат на този терористичен акт умират 7 човека и много други са ранени. 36 години по-късно същите морални наследници на тези терористи, извършили този акт, управляват съвместно с български партии. 36 години по-късно моралните наследници на тези терористи заедно с ВМРО управляват и този мандат. Нещо повече, за да е подигравката пълна, само преди няколко дни един от стожерите на тези хора, извършили атентата, изказа и призова всички негови привърженици да подкрепят демократична България. За мен това е срамен акт и ме учудва факта, че демократична България по никакъв начин не се дистанцира от думите на Лютви Местан. Така, господин Ганев, вие като общински съветник също в някакъв смисъл управлявате. Кажете, в тази ситуация сега в момента, затваряне или оставяне на по-либерални мерки? Възраждане през цялата тази една година, която мина под знамето, образно казано, на коронавирус. Ние многократно, включително имахме и протест, който организирахме на два пъти, казахме, че мерките, които се привеждат в изпълнение от правителството, затварянето на икономиката, затварянето на цялата държава, съсипват и унищожават и без това едва оцеляващия малък и дребен бизнес. Ние казваме нещо, което трябва да се знае, и бизнеса в момента го повтаря, не само ние, а и всеки един от бизнеса го казва, че това, което се случва, не само не дава резултат, ами нещо повече. Това досъсипва абсолютно всичко. Ние казваме нещо много просто. По никакъв начин не трябва да се приема прилагането от Европа и от Европейския съюз на имунизационен паспорт. България, ако това нещо се приеме, трябва да наложи веднага вето. По никакъв начин, само да довърша, по никакъв начин ние няма да се съгласим да се дават привилегии на хора, които имат ваксина, или пък да са ощетени тези, които нямат. Ние сме категорично против това. Господин Сарафимов, в програмата на Републиканци за България има записано едно специално предложение. То беше на граничните пунктове на България да има възможност за безплатни PCR тестове, за да не страда българския туризъм и още да идват чужденци тук. Не е ли прекалено екзотична тази идея и скъпа? Ами вижте, аз съм кандидат за народен представител от Втори мир, Бургас. Бургаски регион и Южното ни Черноморие понася изключително тежък удар от кризата с COVID-19 и липсата на държавна реакция за намаляване тежестта на този удар върху туристическия сектор. Държавата трябва да се погрижи за този сектор. И това е една от мерките, които ние предвиждаме, така че да се насърчи туристическия поток към страната. Но ако се върна към въпроса, който насочихте в крайна сметка към колегите,
През последната една година сме свидетели на изключително неефективно, вредно и опасно подхождане към управлението на противоепидемичните мерки. Виждаме ситуация, в която експертите, медицинския щаб и медицинските експерти дават едни предписания, които часове по-късно биват отменени от кабинета и от министър-председателя. По същество, това, което видяхме, е ситуация, в която експертите трябва да дадат решение и предложение, но те не са чути. Те са подменени с нещо, което звучи публично приемливо и резултатите, за съжаление, са на лице. Един въпрос, който идва от наши зрители, които гледат в момента, ще ви помоля за кратък отговор. Подкрепяте ли въвеждането на вакцинационни паспорти, които се обсъждат в Европейски съюз? За Възраждане вече чухме. Господин Панев, ако искате и да отговорите на хвърлената ръкавица тук. За мен основна ценност на Европейския съюз е свободното движение на хора, на стоки, на капитали. Това означава, че имунизационните паспорти или вакцинационните паспорти, според мен, биха били една дискриминация. Това е огромната полза за българите от Европейския съюз. Това, че можем да пътуваме, да работим, да учим в целия Европейски съюз, някой да инвестираме включително. В допълнение, господин Панев, бих искал да кажа, че това е една мярка, която вероятно много бързо би паднало в което и да е Европейско съдилище, тъй като ограничава основно право на Европейския съюз, което е правото на свободно предвижване на хората. Тоест, вакцинационен паспорт, за да влезеш от една страна членка в друга страна членка на Европейския съюз, е някакъв тотален европейски абсурд. Заповядайте. И в подкрепа на това, което казват събеседниците, с темповете, с което се случва вакцинацията в България, мисля, че въвеждането на този етап на имунизационен паспорт ще бъде не просто екзотично, а направо фантастично, тъй като при 8 милиона заявени вакцини имаме практически под 300 хиляди. Като казахте за темповете, един въпрос, който също е интересен и хората го поставят, но ние също мислехме, че искаме да ви питаме и за това. Тъй като вакцинацията върви с по-бавни темпове, отколкото всички си представяме, това май не се случва само при нас. Не го казвам, за да звучи добре, изглежда, че има много държави предприемат някакви мерки. Одобрявате ли, господин Ганев, да се ползват ваксини, които са извън разрешението от Европейската агенция, като например руската Спутник? Просто в едно изречение. Възраждане казва нещо много просто. Който иска да се вакцинира, според нас има абсолютно право да се вакцинира с каквито са достъпни ваксините. Без значение и защо трябва да ограничаваме ваксините само от тези, които са в момента. Това не трябва да носи обаче абсолютно никакви привилегии, както и за тези, които не са вакцинирани, не би трябвало да има никакви рестрикции. Господин Серафимов? Вижте, трябва да се използват ваксините, които са достъпни на европейския пазар. След като даден медикамент е минал през регулационния апарат, който е установен, той трябва да бъде използван. Това е. Може ли да допълня, тъй като е изключително важно? Ние от АБВ написахме писмо до министъра на здравеопазването преди един месец, в който го призовахме да се възползва от договорената възможност в договора между Европейската комисия и AstraZeneca за това, когато има забавяне в доставките на ваксините, те да бъдат произвеждани в предприятия на територията на страна членка. Това е заложено в член 5.4 от договора. Няколко седмици по-късно ние получихме отговор, в който в няколко пункта ни беше казано: да, това е възможно, много е сложно, ще отнеме 9-12 месеца да го направим, но няма да го направим. Еми аз питам, т.е. в Булбио ние имаме техническата възможност да произвеждаме ваксините, призната черно на бяло от Министерството на здравеопазването, но те ни казват, ние няма да го правим, защото ще отнеме 9-12 месеца. Господин Панев, кратка реплика. Още нещо искам да допълня по отношение на ваксините. Нали? Помните преди месец-два, че имаше групи от населението, които бяха приоритетни, най-рисковите групи, медицински персонал, пенсионери. Сега е тотален хаос. Вече няма ред, няма нищо. Кой превари, той завари. Това е пълен абсурд. А да са разширили списъка с ваксините? Как вие гледате на идеята за руската ваксина, която все още чака одобрение? Според мен трябва да се ползват ваксините, които имат одобрение от Европейската агенция. Заповядайте, искахте, господин Ставрев. Аз също, да, в продължение на разговора искам да подчертая, че хаосът в процеса на вакциниране е до такава степен поголовен, че е поставен на изпитание цели системи и системата на здравеопазването на първо място, и системата на образованието, на социалните услуги. И тук просто искам да коментирам един парадокс като илюстрация на това, което казвам. За мен няма логика приоритетно да бъдат вакцинирани
потребителите на услуги в институционален тип заведения, като домовете за стари хора, и да не бъдат вакцинирани потребителите на услуга дневен център за стари хора, които по същество са сложени почти при едни и същи условия, при една и съща динамика на комуникация. И това създава безусловно напрежение в обществото. Още един подобен факт. Не може приоритетно да вакцинираш учителите в училищата и да кажеш, че учителите в детските градини не са ти приоритет. Значи това по същество е лошо управление на процеса. Понеже всички вие имате заложени в това, което предлагате като идеи, мерки, които да компенсират по някакъв начин бизнеса, различни сектори от него, заради ситуацията, в която се намираме. Но хората казват, не оценявайте това, което е в момента. Кажете с какво вие сте по-различни. Господин Сарафимов, ако трябва да извадите една мярка, как вие бихте управлявали корона кризата? Вижте, когато говорим за управлението на икономическите последици от корона кризата върху бизнеса, първо трябва да се има предвид следното. Някои сектори понасят изключително тежко удара от глобалната пандемия. Такива са, да речем, туризма, за който вече стана дума. Това, което ние предлагаме, е сектора, който обхваща хотелиери, ресторантьори, туроператори и всички, които са заети в тези сфери, спрямо тях да бъде приложена едногодишна данъчна ваканция. Това означава, че тези бизнеси, тези сектори, тези хора трябва да имат възможност да си степат на краката. Ще се справим ли само с данъците от другите? Това е прекрасен въпрос. Значи, държавата трябва да осигури тази възможност. В допълнение към това, считаме, че Българската банка за развитие трябва да се намеси в тази ситуация и да подпомогне тези сектори. Тя трябва да бъде гарант по краткосрочни кредити, които да подпомогнат бизнесите да възстановят нормалната си работа. Господин Ганев, в вашата програма е записано фокусиране приоритетно върху малки и средни предприятия и семеен бизнес с административни и законодателни мерки. Но много общо ми звучи. Няма данни, няма посочен конкретен срок. Какво имате предвид? Няма нищо общо. Нека да си кажем това, което е в България. Държавата съсипва бизнеса и прави така, че бизнеса да не може да функционира. Как възраждане това? Това е проблем, който имаме. Това е нещото, което е доказателство и не е нужно да гледаме кой знае къде и да мислиме и да доказваме кой знае какво. Просто преди няколко месеца трябва да сетим как Microsoft отказа да дойде в България, отиде в Гърция, въпреки че там данъка не е 10%, а е може би 30-40%. Режийните разходи, наймите и всичко друго свързано с тяхния бизнес е в пъти повече, но те не дойдоха в България. Същото се случи и с фирмата, която Volkswagen трябваше да направи завод. По същия начин те заобиколиха нашата държава, въпреки ниските данъци. Но той дойде COVID и този завод така или иначе не се състояние. Няма никакво значение. Въпросът е какво се случва с бизнеса. Бизнеса ни заобикали. Вашето предложение, дайте го конкретно. Нашето предложение е държавата да остави бизнеса да може да функционира, защото в момента бизнесът е смачкан не само с административния гнет, който има върху него, а и заради тези мерки, които се възлагат и се налагат върху него. В момента се затова предстои, както каза министър-председател днес, да се наложат нови, още по-рестриктивни мерки. Затварянето на бизнесите в момента, които бяха продължение на много месеци затворени, ще доведат до масови фалити. И това го казват не възраждане, това го казва самия бизнес. Господин Панев, в вашата програма на Демократична България има записан един текст. Еднократна помощ от 3000 лева за хора, работници и служители от малки и средни предприятия от засегнатите сектори заради кризата. И пише, че парите за това могат да дойдат от плана за възстановяване и устойчивост. Струва ми се обаче, че това някакси много трудно изведнъж от плана да дойдат тези пари. Не трябва ли да минат през някаква мярка и през някаква вид политика? Това не е толкова трудно. Когато говорим за помощи, обаче аз обичам да говоря за компенсации. Защото когато те блъсне кола на улицата, ти не отиваш някъде да чакаш и да се молиш за помощ. Ти биваш компенсиран за това, че си пострадал. Така, когато държавата затваря бизнеси, тя трябва да ги компенсира за това. И бизнесите, и хората, разбира се. Аз обаче съм привърженик на лесните и прости решения, които са доказани от практиката, че са най-ефективни. Когато държавата сега отпуска мерки 60/40, други такива, чакаш на опашка, наемаш консултанти и други такива, просто хората в един момент се отказват въобще да кандидатстват. Нашето решение е 1/3 намаление на осигуровките за всички малки и средни предприятия до края на годината. Тази мярка има достатъчно пари в бюджета, само да си представете. Днес съдът постанови, че Влади Горанов на практика е нарушил интереса на държавата, когато
не си е потърсил 700 милиона лева от Васил Божков от Еврофутбол. Така че такива пари има. Миналата година 3 милиарда отидоха за Турски поток. Абсолютно ненужен проект. Така че това е истинската помощ за бизнеса. Помагане на всички по-явно, без да попълват документи, без всякаква бумащина директно. Едната ето от осигуровките надолу. Това ще остави в хората и в бизнеса по 100 лева на наед човек средно на месец. Господин Стоименов и след това господин Ставрев, обръщам се към вас, защото ние много често говорим за това младите хора, те не са тук, как ще ги върнем? Ето, вие сте млад човек. 27 години, ако не ме лъжа паметта по това, което четох в биографията. Вие сте тук. Как те да са повече? С какви икономически мерки? Ето и сте лекар. Вижте. Защо вие стоите, те не искат? Ние трябва да си дадем сметка откъде тръгваме въобще. Ние тръгваме от едно общество, в което по данни на Евростат всеки пети българин живее в тежки материални лишения. Това означава, че те не могат веднъж седмично да си позволят да ядат месо, риба, да си посрещат сметките на време. Близо половината от населението на страната, ако посрещне някакъв разход, ако му дойде някакъв разход неизбежен, който сега трябва да направи, той няма да може да го направи. Как да искат тези хора да бъдат в тази държава, а да не избягат някъде в чужбина? Затова ние от АБВ имаме няколко мерки, които са насочени към хората, които ние веднага бихме могли да наложим. Те са две основни. Първата основна е въвеждане на необлагаем минимум. Това ще доведе в джобовете на най-бедните хора близо 150 лева всеки месец допълнително. Може за мен и за вас 150 лева да не са много пари, но всъщност това са изключително важни средства за огромната част от населението. В същото време обаче искате вдигане на максималния осигурителен доход. Разбира се. Как тези две мерки ще сработят? Това са две абсолютно различни неща. България, Етиопия и Турция са трите държави в целия свят, в които ние имаме вдигане на доходите и покачване на неравенството. Естествено, че богатите трябва да плащат повече, а бедните трябва да плащат по-малко, защото единствено в България ножицата на неравенството се разширява все повече и повече. И ние това трябва да го спрем сега, защото ще настане в един момент една социална революция. Не може хората да бъдат бедни огромната си част, а у една маса олигарси господин да бъдат Ставрев, всички пари. Първото и най-важна мярка за излизане от кризата. При вас има, всъщност хората, понеже питат, ще пипате ли данъци, аз да ги успокоя, че тук стоят представители на май извън републиканци за България, повечето искат да пипат данъци. Вие даже 75% да намалявате патентния данък. Точно така. Вижте, навсякъде по света държавите компенсират последствията от коронавируса и от пандемията. При нас обаче силната бюрократизация на тези компенсаторни механизми води до това на този етап само микропредприятията са получили реална финансова помощ между 3 и 10 хиляди лева, на обща стоеност около 200 милиона. Там, където е гръбнака на икономиката, малките и средни предприятия още не са получили реалните пари, а икономиката по същество на България разчита основно на тях. Ние в нашата община имаме, забележете, за една година увеличение на населението с 5000 човека. Представете си какъв човешки ресурс е това нещо. Тези хора търсят перспектива да как се развиват. Как излизаме от кризата? С каква политика в сферата на доходите? С политика на разумно управление на ресурсите, които са, които сме определили за компенсиране на последиците от кризата, с разумна политика на субсидирана защитена заетост, на подкрепа на малкия и среден бизнес, който до момента не е получил и стотинка от тия пари. Господин Сарафимов, вие сте фенове привърженици на плоския данък. Той да остане, защото според вас, така видях в програмата, той върши своята работа. Много хора обаче ще ви кажат, ами това тогава не предлагате нищо ново. Значи, вижте, нашата програма стъпва на една много широка платформа, като засяга решения и проблеми и решения в повече от 20 сектора. Плоският данък е изключително важен и той е един от големите инструменти за насърчаване на външните инвестиции. В нашата икономика, така както е структурирана към днешна дата, ако се лишим от външните инвестиции, брутният ни вътрешен продукт ще намалее драстично. Това би била една крайна мярка, която ще доведе до негатив, отколкото към пасив. Господин Сарафимов, от тази гледна точка, считаме, че плоският данък трябва да бъде запазен.
външните инвестиции в България идват масово от хора, които работят в чужбина и изпращат пари на техните родители тук. Те не идват от чужди инвеститори. Всъщност в последните 10 години големи инвеститори в България практически не идват. Не е проблемът в плоския данък. Не за това идват. Идват, защото има едно корумпирано правителство. Защото те не са спокойни считате, за бизнеса. Окей, разбирам какво имате предвид. Да. Факт е, че корупционният натиск е изключително съществен проблем и тук абсолютно няма две мнения. Абсолютно. Корупцията към днешна дата е стигнала до едни внушителни нива и това е проблем, който трябва спешно да се адресира. Ние считаме, че мярката, която трябва да се насочи там, първо ще бъде електронно управление, електронно правителство и на второ място трябва да се завърши съдебната реформа. Но плоският данък е инструмент, който със сигурност не трябва да се променя към днешната дата. Господин Панев и след това господин Ганев. По отношение на плоския данък категорично да. За с необлагаем минимум, обаче от 500 лева, защото наистина неравенството в България е рекордно за Европейския съюз. По отношение защо няма инвестиции в България. То наистина и заплата 2400 до края на следващия мандат в Северозапада, това какъв процент увеличение? Абсолютно това е реалистично. В Румъния средната заплата брутна в момента е 2400 лева. Какво искаме да кажем? Ние за 4 години не можем да достигнем румънското равнище сега. Естествено, че можем да го достигнем още повече. Помните, преди пандемията какъв дефицит имаше на пазара на труда. Този дефицит ще се върне в момента, в който България излезе от COVID-кризата. Ние вече трябва да мислим отвъд пандемията, за да можем да стъпим на сериозни релси, да можем да ускорим икономическия растеж на България. Съдебната реформа, реформата на регулаторите, те са задължителни. Без тях няма кой да стъпи в България. Хората бягат, хората не искат да си показват бизнесите, защото някой ще им дойде, ще ги рекетира, ще им открадне бизнеса. Знаем маса такива случаи вече. Господин Ганев, политиката на доходите в програмата и в вижданията на Възраждане. Много се радвам, че сме в такъв формат, тъй като освен Възраждане в момента, никой от тук другите присъстващи представители на партии не сме били само ние в управлението. Всички тези партии в момента, които виждате тук, те са управлявали. Хвърлят се едни 2000, 3000, 700 лева пенсия. Тези цифри бих попитал господата, защо не са ги направили? Защо не са направили такива доходите? Това не е начина. Ма кой е начина? Кажете кой е начина. Само с обещания няма. За трети път ще го повторя. Бизнеса в България има едно единствено нужда от едно единствено нещо. Да бъде оставен да работи, да дава добавена стойност и оттам ще се повишат и доходите на хората. В момента бизнеса в България в най-добрия случай е мачкан, а в най-хубавия случай, в кавички казано, е бива отнет. И примерите за това са страшно много. Ние, ако не оставим бизнеса да работи, няма как да имаме реално действаща икономика. Всичко друго са празни обещания и ние това не правим. Ние не обещаваме всички тези цифри и на всичко това нещо, което се говори. Колкото до плоския данък. Плоския данък беше актуален през годините, когато имаше нужда от него и трябваше да се изкара от сивия сектор доходите. В момента плоския данък не е полезен, тъй като в България хората са изключително бедни и голяма част от хората са бедни. Няма как да продължим да живеем с плосък данък. Господин Сарафимов, приемате ли тези контраргументи? По никакъв начин. Отговорете ги. Първо ще отговоря на ремарката. Републиканци за България не участва в никакво управление. Как, като как не ви е срам? Господин Цветанов беше че само до преди няколко месеца втория човек в държавата. Моля ви се. Няколкото месеца за вас, господине, всъщност са повече от 2 години. И втория човек в една лидерска партия всъщност значи твърде малко. Но да се върнем на темата за разговор, тъй като казахте, че всички партии тук са участвали в управлението, Републиканци за България не е участвал в управление. Това е формация създадена преди 6 месеца. В нея, освен господин Цветанов, за който говори колегата, всъщност участват още много хора. Такъв съм аз, например, такива са още десетки, стотици хора, които са в момента в нашите листи. Те са в нашите експертни комисии и групи. Така че тази критика първо не я приемам по никакъв начин. На второ място, плоският данък, а всъщност изкарали сивия сектор на свето? Краткият отговор е, за съжаление, не. Трябва допълнителни мерки. Но ако плоският данък бъде премахнат като мярка, всички опити ще бъдат обречени. От тази гледна точка, идеите, че ще се премахне и в последствие с едни химерични така постъпки ще се постигне резултат, те са несериозни. Господин Ставрев, някой, който ни гледа сега, казва за какъв недостиг на кадри говорите. Може би подразнено от това, че аз казах, че младите хора не искат да работят тук. Недостиг на заплати и добри условия на труд. Това е проблема. Как го решаваме? Категорично това е проблема. Недостиг на заплати и недостиг на добри условия на труд. А с целенасочена политика, която е насочена
на първо място към преодоляване на последиците от кризата и рестарт на икономиката, към повишаване на доходите на хората и към създаване на благоприятни условия за развитие на малкия и среден бизнес, които в момента не срещат подкрепата на държавата. Вижте, големият проблем в момента е, че предстоят, по наше впечатление, поредица от фалити, които ще поставят на изпитание икономиката, точно защото кризата не е управлявана ефективно с икономически. Как можем да предотвратим това? С разумно управление на тези ресурси. Вижте, ресурсите ги има практически заделени. Но силното бюрократизиране на системата, променянето на правилата на кандидатстване, в хода на самото кандидатстване, обезверява хората. Дава им лош сигнал, че практически тези пари стоят чисто абстрактно там и достъп до тях няма. Съгласен ли сте, господин Стоименов? Аз първоначално само искам да кажа в отговор на господин Ганев, че да, АБВ е участвала в управлението. АБВ си е взела поуките от това, че е стояла в резервната скамейка. И днес АБВ излиза с листи в цялата страна, които са от изцяло нови хора. 20% от водачите на листите ни в цялата страна са хора на около 30 години. Хора, които са избрали да живеят и да учат, да останат или да се завърнат в България и да работят за България. Един въпрос, който вълнува много от хората, които в момента решават коя политическа сила да подкрепят, това е въпроса за пенсиите. В момента ние сме свидетели на едно решение, което се е взело от сегашните управляващи. Всички вие обаче имате някакво виждане по въпроса как могат пенсиите да достигнат по-нормален, по-близък до европейски, айде така да кажа, размер. Как, господин Панев, всеки от вас много кратко за пенсиите? Естествено, с увеличаване на икономиката, икономически растеж. Имайте предвид, че 50 милиарда лева трябва да влязат до 2027 година в България от европейските фондове. Това е голям шанс за модернизация. Цели сектори, транспорт, енергетика, дигитализация на всичко и така нататък, но е и голям риск, защото знаем как се управляват еврофондовете в България. Кражби, корупция, достигаща 30-40% от цената. Относно пенсиите, те ще растат, когато растат и доходите. Те са функция на това. Функция са на икономиката. Българският министър-председател не е дядо Коледа в джипката, който минава и раздава пенсии и увеличава с декрети. Това не се случва по този начин. Как трябва да става увеличаването според вас? С повишаване на икономиката, на брутния вътрешен продукт. Както и ще стане след 4 години, стига да проведем нужните реформи, които и Демократична България предлага. Съдебна система, регулатори, енергетика, държавна собственост, природни ресурси, всичко това трябва да работи в интерес на обществото. Тук има възможност за различен подход. Господин Сарафимов, господин Ганев, разбира се и всички останали. Вдигане на тавана на пенсиите, увеличаване с някакъв общ процент, но по-чувствително, ако това смятате, че не застрашава бюджета на всички пенсии, как? Вижте, в значителна степен споделяме разбирането на колегите от Демократична България. Това, с което трябва да започнем, е, че модела на решаване на въпросите сега се свежда до това един човек да кара един джип и през прозореца да хвърля едни пари. Той хвърля едни пари, които обаче не са негови. Те са на държавата, на всички нас. Този подход и това решаване на парче е абсурдно. Това, което трябва да се случи в краткосрочен, средносрочен и дългосрочен план, е на първо място ножицата да се намали, да се затвори. Хората с най-ниски пенсии да бъдат компенсирани, така че средните нива да започнат да се покачат. Естествено, тогава, когато икономиката върви напред, ще се качват и пенсиите. Господин Ганев. Истината е, че България е изключително застаряващо общество. Ние почваме и изчезваме като общество и като народ. Трябва да се вземат крути мерки, за да се стимулира първо демографската криза да бъде решена. Оттам нататък трябва да се започне смяна на закона за социалното осигуряване. Оттам нататък трябва да се направи всичко възможно да бъдат привлечени хората и да се направи така, че българите, които живеят зад граница, да се върнат в страната, да почнат да работят и да дават добавена стойност. И оттам нататък, ако ние имаме приблизително 6 милиарда за пенсии в момента и близо 2 милиарда за социални помощи, които в голямата си част се усвояват и се дават на едно маргинализирана част от нашето общество, просто това трябва да спре. И оттам ще дойдат, без да се увеличават разходите, ще дойдат пренасочване на пари и дигане на пенсиите. И реално въвеждане на швейцарското право, което години наред е отлагано.
Това беше позицията на Възраждане. Господин Ставрев, изправи се мутри вън, има 19 мерки за 19 месеца. И още различни документи, но видях това. Национална програма Работа за всеки на стойност 2 милиарда и половина лева за 200 000 души. Има ли специална политика, конкретно решение, формула, с която бихте се ангажирали по отношение на пенсиите? По отношение на пенсиите, коалицията, която представлявам с номер 18, има разработен пакет от мерки на стойност 1,5 милиарда, спрямо който минималната пенсия в първата година от управлението, разбира се, когато Изправи се мутри вън бъде в него, планираме да достигне 639 лева, точно толкова колкото е прага на бедност в момента в страната. А на следващата година да стигне 50% от минималния трудов доход. Ако питате откъде ще ги вземем тези 1,5 милиарда, веднага ще ви кажа. България само тази година харчи за строителство на магистрали 4,5 милиарда. 1,5 милиарда има планиране за ремонт на язовирни стени и за ВИК холдинга. Аз не ги виждам къде са тези пари. И смятам, че във време на такава поголовна социална криза приоритета не са магистралите, а хората. За да завърша с социалната политика на партия АБВ, искам да предупредя за една социална ядрена бомба, която предстои да избухне в страната и за която единствено АБВ дава възможност да бъде обезвредена. Говоря за всеизвестната либерализация на енергийния сектор, която предстои само след няколко години. Знаем, че с тази либерализация всъщност и цените на тока неминуемо ще се повишат. И към момента, по данни на Евростат, всеки трети дом у нас е студен, защото просто не се отоплява. Аз се опасявам, че когато се вдигне цената, ще стигнем до всеки втори дом. Затова АБВ е единствената партия, която предлага един минимален енергиен минимум, с който хората да могат да отоплят домовете си, да си правят всичките си ежедневни нужди, който да бъде на регулирани цени, субсидирани от държавата. И това е позволено от Европейската комисия. Само сега ще ви кажа, господин Панев, не е вярно. Ние предлагаме едни също бонуси за хората, които си сменят отоплителния уред, нали така беше? Вижте, енергетиката и електрическа кола. Защо да си сменям човек колата, която си е купил на лизинг и си харесва, за електрическа, която няма да знае къде да си я зареди? А, това си е решение на всеки човек. Имайте предвид обаче, че 5000 лева субсидия един вид, който предлагаме за електрическа кола, това всъщност се касае средната класа хора. Това не е щета за бюджета, доколкото приходите от ДДС върху покупката на всеки автомобил са по-големи средно. Така че това е малък стимул за подобряване на автопарка, защото знаете какъв е проблема с въздуха и в София, и в други градове. По отношение на енергетиката обаче, искам да кажа, че тя е в държавната енергетика е в катастрофа. В момента цените на въглеродните емисии на международните пазари вече са над 40 евро на тон за въглероден двуокис, което означава, че комплексът Марица изток е в изключителен колапс. Това се дължи на корупция, на лошо управление в продължение на много години. На практика от 12 години, откакто Бойко Борисов е на власт. Това е един от най-големите проблеми на управлението на Бойко Борисов. Всъщност, занижените очаквания на хората към властта. Дори магистралите, неговата гордост, те се стоят бавно, скъпо и некачествено. А какво става за всички други неща, които също са проблеми? Искате да добавите ли нещо? Моля ви кратко след това, господин Серафимов. Тъй като стана заговора за комплекса Марица изток, трябва да е ясно, че по данни на Българската стопанска камера, 100 000 души пряко или косвено са ангажирани с работата на комплекса Мини Марица изток. И 4 години преди влизане в сила на зелената сделка, ние нямаме яснота за това какво е бъдещето на комплекса. 13 500 души всеки ден пряко работят там. 10% от фирмите в региона. И вие какво предлагате? Ами, първата ми работа на мен, ако стана народен представител, ще бъде да попитам кой персонално отговаря за зелената сделка и какво е бъдещето на комплекса Марица изток. Защото, разберете, аз не съм енергиен експерт. Не мога да кажа какво точно трябва да се случи. Но трябва да има яснота тези хора. И тези хора трябва максимално дълго време да се запазят работата. Защото в момента тя е под въпрос. Господин и целият Сарафинов, регион е под въпрос. Вижте, когато говорим за енергетика и енергийния баланс на страната, няма как да не споменем за газопровода Турски поток, замаскиран като Балкански поток. Повече от 3 милиарда лева на българския данъкоплатец бяха инвестирани в една тръба, която обслужва чужди геополитически интереси. Тази тръба премина през цялата територия на страната, за да закара газ в съседна Сърбия. Тук е място да кажем, че Северозапада и зоната на град Видин, например,
Стратегически има поставени цели да се газифицира. На 12 км преминава тръбата от град Видин и не е направено отклонение. Тази тръба е строена на Юруш с нашите пари, без да е мислено за нуждите на България. Ето сега един въпрос, когато говорим за енергетика, който винаги във всеки парламент, ние правим това предаване повече от 11 години, винаги се връща като бумеранг. Въпросът за това да се строи ли АЕЦ Белене. Ако трябва сега вие сте депутати да гласувате, да се строи или не, господин Ставрев. Аз съм твърдо за, защото това ще гарантира енергийната независимост на България. Господин Ганев. Възраждане винаги е била на мнение и отстоява тезата, че България трябва да бъде с енергийна независимост и прекратяването гордостта на Борисов и на някои от партиите, които в момента тук са в студиото, че са спряли важните, най-важните икономически и енергийни проекти на България, ще ни доведат до енергийна криза. И това ще е безспорен факт. Господин Панев. Цената на тока от евентуална АЕЦ Белене, която няма как да бъде построена, ще бъде над 20 стотинки на киловатт-час. Тази цена е непосилна за българските граждани. АЕЦ Белене е корупционен проект, където се украдаха милиарди левове за 10-15 години. Никога на българските власти имащи цел не им е била да построят АЕЦ Белене. Целта им е била тя да бъде като котката на Шрёдингер. Ни жива, ни мъртва, за да може да се източват пари през нея. Това беше позицията на Демократична България. Сега да чуем АБВ. Позицията... За или против строежа на АЕЦ Белене? Позицията на АБВ е ясна и последователна. Ние сме за строежа на АЕЦ Белене. Не може, те реакторите са при нас, те са пристигнали, готови реактори, стоят някъде на склад и какво? Фащат прах, милиарди левове. Естествено, че трябва да се построява. Господин Серафимов. Вижте, когато коментираме строителството и изграждането на инфраструктурен обект от такова значение, трябва да бъде ясно за какво говорим. Дали ще строим руска технология, която ни постави евентуално в зависимост от Русия, или ще използваме друга технология. Но тук също така е мястото да кажем, че министър-председателя наскоро обяви, че отпада проекта АЕЦ Белене. Просто това оборудване ще бъде преместено в нови реактори в АЕЦ Козлодуй. Да, но той, аз за това ви казвам, то никога не е късно да заживи тази тема. В парламента се връща често. Подобна стойност за държава като България не може да се прави на коляно ето така. Трябва да бъде да почива на сериозни анализи и проучвания. Не може днес да казваме, ще правим АЕЦ Белене, утре ще кажем, абе, дай ще го направим в Козлодуй, той се тая, няма и една педия на картата. Господин Много Серафимов. Е важно да се направи анализ и да се почива на разчетите и анализите на реалните експерти, а не да се взимат едни голи политически решения, които децата и внуците ни ще трябва да изплащат в последствие. Господин Ставрев. Категорично не съм съгласен, че АЕЦ Белене е просто политически продукт. Аз смятам, че цялата концепция изначално почива на това България да бъде независим енергиен субект. И това е голямата цел на този проект. Сега, дискусионен е въпросът каква ще бъде технологията, но категорично смятам, че този проект почива на сериозни икономически и стратегически енергията, анализи. Енергията независимост на страната е елемент от националната ни сигурност. Категорично това е огромно така, да. Значение и спор няма. Въпросът е да не се опитаме да изградим елемент от националната ни сигурност, като се поставим в една трайна зависимост. Това зависи от нас. Да. Зависи дали една технология е безопасна или не е безопасна, господин Серафимов. А кой го казва това? Казват го експертите, не го казват политиците. Нека се договорим на експертите веднъж. Тези реактори, които ние сме купили, е ясно, че са безопасни и че могат да бъдат въведени в експлоатация. Нека да не разчитаме на понятията ясно е, дайте да видим конкретни данни. Те нямаше да ги купят, ако не бяха, и нямаше да се използват по целия свят. Спомням, ето една тема, която очевидно ще си остане вечно жива. Аз съм на 27 години, сигурно от 27 години слушам за АЕЦ Белене, честно казано. И вече най-вероятно ви се иска да не ви казвам ние от кога. Всички разчети казва, че АЕЦ Белене е неконкурентен проект. А дори да бъде построена тази централа, електроенергията от АЕЦ Белене няма на кого да се продаде. Накрая потърпевши ще бъдем българските граждани, които ще купуваме скъпа и прескъпа енергия. Това е сега големия проблем. Остават, мисля, че средно до това, което успявам да проследя, по около 3 минути. Господин Ганев, за вас са малко по-малко минутите. За третата важна тема, която ние поставяме в фокуса на този дебат, а именно темата за правосъдие, реални реформи, реални резултати. Всички почти имате предложения в тази сфера. Какво е вашето предложение и с каква промяна може то да се направи? На закон или на институцията, господин Ганев? Всички знаем, че съдебната ни система има един огромен проблем и това е именно, че тя е зависима. За да стане това нещо, трябва да се направят кардинални промени. Промени, които в една част от себе си минават през промяна на Конституцията. Конкретно, в момента Висшия съдебен съвет се избира 50% от магистратите, 50% от парламента на квотен принцип.
няма как да очакваме да имаме независим Висш съдебен съвет. След което инспектората се избира изцяло от Висшия съдебен съвет, който вече стана ясно, че е избран на квотен принцип и от парламента. Ние казваме, и от двата случая от магистратите трябва да избират Висшия съдебен съвет и инспектората. Висшите съдии. Там трябва да бъде по същия начин. Магистратите да избират директно тези представители и председатели. Районните съдилища и другите съдилища трябва да свикват събрания, общи събрания на конкретния съд и там да се избират председателите на конкретния съд. Друга важна реформа. Това, което в последно време се върти за главния прокурор. Прокуратурата трябва да бъде изкарана от цялата система на съдебната ни система и трябва да бъде подчинен на този, който е министър на правосъдието в момента. Така ще има контрол върху главния прокурор. Господин Ставрев, позицията на Изправи се мутри вън. Категорично трябва да има промяна в правомощията, контрола и отчитането на дейността на главния прокурор. В този смисъл искам да подчертая и да напомня, че коалицията, която представлявам, подкрепи ветото на президента по отношение на промените в наказателно-процесуалния кодекс. И тук е място да кажа. Да, това е един от вариантите, който каза представителя на партия Възраждане, да бъде извадена фигурата на главния прокурор и на прокуратурата от системата, да бъде тя напряко подчинение на министъра на правосъдието. Но така или иначе, ние смятаме, че този процес задължително минава през конституционни промени. И това може би е една от основните задачи на новото Народно събрание, наша обща задача, която трябва да следваме и да изпълняваме. Аз искам малко да отворя обаче темата не само за правосъдието, а за промяната в правилата. Трябва да намерим механизъм в новото Народно събрание, да направим така, защото модел аз ви дадох и аз ви направих, да бъде прекратен. И порочната практика на пачките по нощните шкафчета, на кюлчетата по нощните шкафчета трябва да бъде прекратена и там този процес задължително минава с промяна в правилата, промяна в нормативната база и реда на организация управление. Тоест да работим за държава с правила. Точно така. Благодаря ви. Господин Серафимов. Всъщност истината е, че това е мотото на нашата кампания. Искаме държава с правила. Ние искаме да работим за държава с правила. Когато говорим за съдебната система и съдебната реформа, трябва да кажем, че това е хроничната болест на последните 30 години. Не случилата се съдебна реформа на практика означава едно неефективно и твърде често несправедливо правораздаване. Това даде възможност на корупцията да стигне до невъобразими нива от една страна, а от друга страна директно да намали директните външни инвестиции. Съдебната система трябва да се реформира и това трябва да стане спешно. Според нас това може да се случи чрез три основни стъпки. На първо място, Висшият съдебен съвет, който кадрува в съдебната система, трябва да мине през една цялостна реформа. Към днешна дата в Висшият съдебен съвет има една доминираща политическа квота. Вие предлагате тя да се намали. Политическа квота на практика означава политически решения. Избора на магистрати не трябва да почива на политически аргументи, а трябва да почива изцяло на професионални аргументи. Дали даден човек ще се справя с работата си и дали е добър, независим, обективен и коректен. Това е първото предложение, което ние сме готови веднага да направим и да подкрепим. Висшият съдебен съвет да се реформира из основи. А второто? Второто ни предложение е свързано с фигурата вече на главния прокурор. По сега действащата конституция, главният прокурор има мандат от 7 години. В този изключително дълъг период от време, той упражнява на практика едноличен контрол и еднолична власт върху системата на прокуратурата. Какво да се промени? На първо място трябва да се намали този мандат от 7 на 5 години. Това ще даде възможност феодализацията на част от системите в прокуратурата да се премахне. На второ място, наше голямо предложение и наша голяма, идея е президента да има право на вето еднократно при процедурата за избор на главен прокурор. Само си представете, че преди около 18 месеца, когато се случи кризата с избора на господин Гешев за главен прокурор, действащия президент имаше такова правомощие. Тази криза просто нямаше да се случи. Ние искаме да работим за реално разделение на властите. Президентската институция е равно отдалечена от трите власти. През конституционни промени ли минават тези реформи? Разбира се, че да. Господин Панев, чуваме от това, което казал господин Серафимов, някои от идеите може да намерим и във вашата платформа, като например намаляване на мандата на главния прокурор от 7 на 5 години. Кое обаче прави според вас вашата идея за реформа най-работеща и достойна да бъде подкрепена? Точно така. Знаете, че съдебната реформа е един от основните
постулати на демократична България. То, всичко това е свързано. Независимостта на съдебната система, независимостта на регулаторите. Знаете, че преди няколко седмици парламента увеличи мандата на Комисията за защита на конкуренцията на сегашната комисия, където председател е майката на депутат от ГЕРБ с 2 години. Така че следващия парламент да не може да я смени 2021, а чак 2023 година. Тази обвързаност на 4 човека, които контролират цялата държава, Борисов, Гешев, Пеевски и Доган, това е изключително вредно за България, заради това няма инвестиции, заради това доходите стагнират в България. Трябва да има независими регулатори, независима съдебна система, които да осигурят конкурентен растеж на България. Които как да обаче законодателя в лицето на парламента, към който сте се устремили всички вие, може да проведе тази реформа? Ето имате главния прокурор да се избира от парламента с мнозинство от 3/5. Дори точно не мога така, да го смисля. Как изчислите тия 3/5? За да се търси по-голям консенсус. Главният прокурор не трябва да бъде чак толкова безконтролен, неконтролируем от когото и да било. Фактически той в момента се явява в ролята на диктатор. Гешев в последния месец се скри, за да не влияе на изборите и да не... защото всяко негово появяване коства резултат на управляващите. Но в крайна сметка той в момента все още е всесилен. Той може да вкара в затвора хора, независимо дали са виновни или не. И след това съдебните постановления биват... Бяха ли допуснати в последните промени в законите, които контролират дейността в съдебната система, бяха ли допуснати пропуски? Беше ли проспано и недогледано нещо, което днес дава лош резултат според вас? Лош резултат дава цялата съдебна система от 30 години насам. То не е въпроса в конкретните имена, дали ще е Гешев, дали ще е Татарчев или Цацаров. Въпросът е в системата, която ражда безконтролност, която ражда корупция. Сега, в новата функция на прокурор, който да контролира прокурора, за мен е изключително така неработеща. След това сигурно ще назначим нов прокурор, който да контролира контролиращия прокурор. Хората, които назначават прокурора, който да контролира главния прокурор, са същите. Именно. Нали? Това са, тези хора няма са свързани. Разделение на властите, това няма е разделение на съдебната. Господин Стоименов, в платформата, която аз видях на страницата на АБВ, пише много за борбата с битовата престъпност, но сякаш темата за съдебна реформа почти не е засегната. Не е ваша тема или какво? Напротив, не, че не е наша тема. Искам да изкажа едно лично мнение. Отколкото години слушам за АЕЦ Белене, от толкова години слушам и за съдебна реформа в страната. Честно казано, за мен е време да си поговорим за това какъв е моралът на хората в съдебната система. И защо тези хора са там. Защото виновни са онези, които срещу 50 лева отиват и гласуват на изборите. Защото когато се създаде една обществена нетърпимост, ама истинска обществена нетърпимост, тези хора на върха на съдебната система ще си отидат. Защото на протестите, когато бяха преди Гешев да стане главен прокурор, аз бях на тези протести, бяхме 1000-2000 души, примерно. Ами, хора, не е въпросът там да пишем хейтърски коментари във Фейсбук. Така няма да си оправим държавата, нито съдебната система, нито каквото и да е било. Това, което ние трябва да направим, е масово да излезем на 4 април и да гласуваме. Да гласуваме за най-адекватните хора, защото когато това се случи, много бързо всички неадекватници от тази корумпирана и гадна съдебна система ще изчезнат. Гледам толкова често надолу, защото следи и въпросите, които задават нашите зрители. Имаше един още преди да започне предаването. Искаме да сме убедени, че ще има справедливо правораздаване за всички нас, че правилата ще важат. С каква стъпка, господин Ставрев, може да дадете тази убеденост да се ангажирате като политическа формация? Ще помоля всички с по едно изречение на този въпрос и след това финални реплики. Справедливо, бързо и ефективно правосъдие. Пътя към преформулиране на съдебната система и постигането на справедливост минава задължително през това вече, което коментирахме през промяна в начина на управление, отчитане и контрол върху прокуратурата. Тук не съм съгласен, че обществената нетърпимост към прокуратурата не е била заявявана. Ние бяхме в абсурдната ситуация да има едновременен протест срещу правителството и срещу прокурора, и то масов обществен дълготраен протест. И това не доведе до нищо. В София, да. В страната. По същество тук беше масовия протест. Прав сте в този смисъл, да, но така или иначе
Подобна ситуация света не познава, поне по мое впечатление. Ето това е темата, която стои на дневен ред. Преформулирането на справедливостта в съдебната система и постигането и по-скоро минава през реформа в прокуратурата. Господин Ганев, моля ви отговора да е кратък, за да остане време и за финална реплика. Регресивна отговорност. Регресивна отговорност, както за съдии, така и за прокурори. Ние сме свидетели през годините на много дела срещу много хора, чието съдби са съсипани, след което Европейския съд или други институции се произнасят в тяхна оправдателна присъда и присъждат държавата, в частност ние да платиме за това, че някой в България използвал прокуратурата или съда за бухалка. Същото нещо се случва и с Възраждане. Прокуратурата се намеси в политическия живот и заведе дело срещу Възраждане за заличаване. В момента съдята се произнесе в наша полза и отмени и отхвърли абсолютно всички претенции на прокуратурата. Кой носи отговорност? Затова казваме регресивна отговорност при спечелване на дело и когато си дал присъда или си повдигнал обвинения, които са довели в крайна сметка до загуба финансова, да носиш ти материална отговорност. Остава да ви 40 и няколко секунди за последна реплика. Господин Панев, справедливо, бързо и ефективно правораздаване. Точно така. Това е ключът към икономическия растеж, към просперитета на България. Ние вярваме, че България може много повече, защото ние сме доказвали, че може много повече. Само до преди 10 години беше абсурдно да се сравняваме с Румъния и да смятаме, че в рамките на 4 години не можем да догоним северните ни съседи. При положение, че те не правят някакви чудеса от храброст в крайна сметка. Така че аз съм убеден, че ефективната работа на съда, на регулаторите, ще доведат до икономически растеж и до приток на огромни инвестиции. Смятаме, че след 4 години ще можем да постигнем инвестиции в размер на 10 милиарда годишно. Господин Серафимов. Вижте, ние ще, от Републиканци за България ще работим за държава с правила. Това, което ще направим в съдебната система е да завършим съдебната реформа, за която всички ние слушаме от твърде много време. Ние ще я завършим. Искаме политическите интриги в съдебната система да спрат и да изчезат и да оставим експертите да работят. Господин Стоименов. Отговор на този въпрос за правосъдие, в което хората да имат доверие, към което да имат респект генерално, и нека това да бъде и последна реплика, финала. Мисля, че за тази няма вечер две мнения по въпроса. И пак казвам, за да направим едно истинско, работещо правосъдие и правосъдна реформа, трябва да имаме широка представителност. И затова призовавам всички хора да излезнат да гласуват на 4 април. Независимо дали те ще подкрепят АБВ или някоя друга партия, но когато има силна представителност от партии като АБВ, които в момента имаме изключително кадърни хора, смятам, че много по-бързо ще можем да завършим този процес, а не платения и купения вот. Тоест, решението и ключът идват в масовото гласуване на изборите. С бюлетина имате възможност да го кажете. С бюлетина номер 6, разбира се. Благодаря ви, господин Ставрев. Последна реплика от вас. Следващия парламент и следващия мандат е ключово важен за развитието на страната, защото по същество той трябва задължително да сложи края на едно 11-годишно порочно управление на една изградена система, която все повече се превръща в тоталитарна. И тук е мястото на по-скоро гражданските формации, каквато е формацията, коалицията, която представлявам и призовавам българския избирател на 4 април да подкрепи промяната с номер 18, за да има различен модел на управление на държавата. Благодаря ви, господин Панев. Финална реплика от вас. Първо да върна разговора в началото. Дълбок поклон за всички лекари и медицинския персонал, които въпреки хаоса се справят чудесно в тази ситуация. Искам да уверя хората, че просперитет на България може да има в рамките на следващите няколко години, стига да има ясни правила. Просперитетът не идва от персоналните решения на човека от джипката. Просперитетът идва от ясни правила, от равни възможности за всички. Това ще върне хората в България. Когато имаш условия за бизнес и добри условия за живеене, тогава българите, които са в Западна Европа, ще се върнат. Защото, крайна сметка, това е главната ни цел, да преодолеем демографската катастрофа, да преодолеем това отчелничество, което в крайна сметка се случва на България. Имаме модела на Ирландия, която до 80-те години беше емигрантска държава, след това хората се бюлетина. Върнаха. Бюлетина номер 11, Демократична България. Господин Ганев. Благодаря за участието. Искам да кажа нещо, което ще защити Възраждане в следващия парламент. Ние няма да обещаваме абсолютно нищо, нито суми, нито някакви
фантасмагория. Ние казваме нещо много простичко. България трябва да върне своя суверенитет. България трябва по всякакъв един начин да защити националните си интереси. България трябва по всякакъв един начин да спре и да замързи участието си в ERM2. България трябва по всякакъв начин да спре въвеждането на еврото в България. По никакъв начин това не трябва да се допусне. И нещо изключително важно. Приемането през миналата година на закона за социалните услуги трябва да равносилно на национално предателство и ние номер ще на се бюлетина, борим за господин Серафимов и приключваме. Възраждане с бюлетина номер 5. Господин Серафимов. България е прекрасно място, но вече не е толкова хубаво място за живот. Ние от Републиканци за България ще работим България отново да стане едно добро място за живот, в което спокойно да се задеш, да отгледаш семейство, да правиш бизнес, без да се страхуваш. Ние ще работим за държава с правила. Републиканци за България, бюлетина 21. 21 година, 21 век, бюлетина 21. Благодаря на всички ви за участието в това предаване, на нашите зрители, че бяха с референдум. Приятна и спокойна вечер. Останете с БНТ.